Хорото, което ще ви покажа в демонстративния урок, се казва кългамачката. Той е от село Ерекеч и е в тактов размер 2/4. Хорото е 9 такта, танцува се за колан или пояс. Нека да видим как изглежда на музика. След като сме видели хорото на музика, е време да направим и стъпките. Слагаме ръцете на кръста и започваме с 3 стъпки подскок. Показвам бавно. Десен крак приготвяме и стъпка подскок, стъпка подскок, стъпка подскок. Още веднъж показвам бавно. Стъпката е с десния крак и подскока също е на десния крак. Левия изнасяме в лост пред десния. И раз подскок, 2 подскок, 3 подскок. Лостът е елемент от танцовите движения, в който коляното на крака трябва да е изпънато. Ходилото е отпуснато и успоредно на пода в естествено положение. Нека още веднъж да направим същото нещо. Десен крак, стъпка подскок. И стъпка подскок, стъпка подскок, стъпка подскок. Левия крак е останал свободен. От тук имаме стъпка с левия крак в ляво. Десния кръстосваме пред него. Раз, 2, стъпка подскок. Нека да пробваме само това движение в ляво. Стъпка с ляв крак. И раз, 2, стъпка подскок. Още веднъж същото нещо. Стъпка с ляв крак, кръстосваме десен. И раз, 2, стъпка подскок. Сега нека да пробваме да свържем всичко до тук. 3 стъпки подскок, кръстосваме в ляво и отново имаме стъпка подскок. И раз подскок, 2 подскок, 3 подскок. Раз, 2, 3 подскок. Отново свързваме всичко от начало. Десен крак. И раз подскок, 2 подскок, 3 подскок, раз, 2. Още веднъж свързваме всичко от начало. И раз подскок, 2 подскок, 3 подскок, раз, 2, раз подскок. Така, от тук десния крак е останал свободен. Отново имаме същото кръстосване, както в ляво, само че с десния крак. Изнесене напред, имаме стъпка вдясно. И раз, 2. Хайде още веднъж същото нещо да направим. Десен крак. И раз, 2. Десният крак е останал свободен. От тук имаме набиване на десния крак, без да поемаме тежестта, тъй като следващата стъпка отново е с него. Показвам бавно. Десен крак. Раз, 2. Същото нещо показвам бавно. И раз, 2. Още веднъж. Десен. И раз, 2. След това следва прескок и набиване отново с десния. Прескок, набиваме. Още веднъж показвам движението. И раз, 2. Пак същото нещо. И раз, 2. Нека да свържем сега последните две движения. Набиването с десния крак, стъпката напред и прескока с набиване. И десен, десен, раз, 2. Още веднъж. И десен, десен, раз, 2.
Пак същото нещо. Готови? И десен, десен, раз, два. Сега нека да свържем с кръстосването в дясно. Десният крак не е останал свободен, кръстосваме в дясно и движенията напред, които направихме преди малко. И раз, два, раз, два, раз, два. Отново същото нещо. Десен е свободен. И раз, два, раз, два, раз, два. Нека пробваме още веднъж. И раз, два, раз, два, раз, два. И за да завършим хорото, ни останаха още два прескока назад. Десният крак е набил, без да поемаме тежестта. Първия прескок е на десен крак. Показвам. Десен, ляв. Още веднъж показвам същото нещо. И раз, два. Пак. И раз, два. Нека сега да пробваме цялата фигура от кръстосването в дясно до края на хорото. И раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Същото нещо пробваме. И раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Отново. Десен крак. И раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Нека сега да пробваме да свържем всичко от начало до край. Припомням, започваме с 3 стъпки подскок, крака изнасяме в лост напред. И стъпка подскок, стъпка подскок, стъпка подскок, кръстосваме. Стъпка подскок, кръстосваме. Десен, десен, ляв, десен, раз, два. Хайде още веднъж да пробваме същото нещо. И раз, два, втори, два, трети, два, четвърти, два, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 2. Отново пробваме цялото хоро от начало. И раз подскок, два подскок, 3 подскок, кръстосваме. Раз подскок, кръстосваме. Десен, десен, ляв, десен, раз, два. Това беше хорото Кългамачката. Нека да го видим още веднъж на музика.